Сряда, 4 март, на Черноморието ще бъде предимно облачно, ще продължи да духа слаб до умерен юг-югозападен вятър. Във Варна минималната температура на въздуха ще е около 10 градуса, максималната ще достигне 18. За Бургас, Шумен, Добрич и Русе минималните температури ще са от 9 градуса в Шумен до 13 за Русе. В Добрич 10, в Бургас 11 градуса. Най-висока ще е максималната температура на въздуха в Бургас, Добрич и Русе 18 градуса, за Шумен 17. Температурата на морската вода е от 8 до 10 градуса, вълнението на морето ще бъде 2-3 бала. В четвъртък във Варна отново ще има разкъсана облачност, но се очакват и слаби превалявания от дъжд. Максималната температура ще е около 14 градуса. В петък максималната температура ще е още по-ниска, около 13 градуса. Отново се очаква разкъсана облачност, но не и превалявания от дъжд. В събота максималната температура отново ще се повиши и ще достигне 17 градуса, отново с разкъсана облачност.